Arkadaşlar 2026 5. ayın 8'inde Galata Düğün Salonu Royal Palas'tayız. Değerli Akman ve Bahar sizleri bir güzel mezuniyet balosuna davet ediyor. Elif ve İlker'in herkes bekliyoruz. Orada görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Koy kaza! Jedno, dve, tri, četiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset, 11, 12. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. Най-красивите абитюриентки скъсаха от танци роклите и всички боси са по масите. Напълни догоре чашите, горе чашите.